оставам маняци, само да ви напомня, че ако искате да пазаровате HHC, може да го направите от първия линк долу в описанието, като така помагате супер много на мен и на канала. Има леки отстъпки за всички мои фенове. Поздрави и приятно гледане. 3080 да. Си взех. Прилична. За доверата ли кажа тия дълък там? За доверата? За кое? Като направи интригата ли? Ми кажи ме ако искаш, ще ти прави интриги, да. Да, аз не го харесвам това. Спомнявам ли имената, конкретни имена да споменавам? В смисъл? Унай же ми се обадява не епически, като че доверата направи интриги. Какви интриги направи точно? Че ние сме искали да губим за доверата. А, за Динко ми, кажи го е! Даже има и запис с Динко, мога сега да го пусна, искаш ли? Я, е пусни го да губим. Деца извини. Не, ме, той не ще се извини, каза, че доверата е направил интрига и затова всичко е станало. Да, е, сега ще го пусна запис с Динко, дете всеки пита. А, да. Значи доверата е звънал на Динко и е казал, че стеченец ще ходят да му скачат някакви такива, защото доверата го е страх. Нали, не, сам не, да отиди. Аз ще ходим да бим Динко. Да, да е такива работи и затова то Динко е пушнал да говори такива неща за чеченеца. Да. Даже има и запис, само ви го пустим този запис, а дай ще го взема, няма проблем. И аз да казвам. Ако най от. Това не ще е такова, просто каза, че не направи интрига, да виж. Аз за най-управителката казах. Ти забравя. Не да се знае, защото хората най-шко са на мен ми пишат постоянно точно за този случай. Ето е също. Абе, за управителката няма кажеш нещо, аз казах за тази управителката от Паша. Чакай сега, говорите ли, ще ми зададат важни хора? Добре. Сега ще говорите нещо. Аз точно за далаверата ще казвам, толкова път дет съм, нали така. Далаверата сега ще кажа за него, е. Ние го взимаме с точно, по съжаление, и го правим известен по край нас, на сцена се качва благодарение на нас. Точно му наля гориво в колата и отиваме на сцена, по дискотеки, нали, където наканат. Те не го искат него, но ние пак го взимаме, нали. И... Даже го слагат и името му пишеш, да? Да, даже и заради нас плакати му слагат. Да. И... Той не е благодарен, бил говори, що му бил създал. Виж какви строти и говори, и аз... Как те създава, да. Аз викам, мен само Господ му създаде. Нали, майка и баща ми, те благодаря на Господ съм създали. Ето ви чували сте се от тогава нещо говорите? Не. То няма колко говориш с него. Какво да говоря с него? Той сигурно не смее да ми звъни. Той това иска само. Той му бил създал топ. Това наше момчето от вас му добре, леко не. Да, като виж това шапка е само на телевизор. Лекшко не е добре с главата за мен. Лекшко не е добре с главата, нещо му има това момче. Нали аз, как да го кажа, аз не го съжалявам, защото не е добре. Не такива хора, които не са добре с главата, не е хубаво са присмивани. Да, не е хубаво. Но той пак няма благодарност. Значи не е добре с главата, па няма благодарност също време. Не, той не е лош човек, ама просто е такъв. Просто не е добре с главата, ти прави интриги, да. Да, да. Ми той е малко самотен човек, той тираджия цял живот. Ами тираджия, ама и не е добре с главата, откуда му занимава мен, той бил създал глупости, говори тук при цяла България. Ами той е според мен. Понеже го е страх и ми прави интриги, мен вързко тико не ми пука, като само не да не стана циничен. Но въпросът е принципен, че е направил интрига, разбираш. Аз да, няма ли кажеш нещо правите, ако аз казах тук? Нали каза? Ето се слага, вече се слага навече. Ще звъниш. Ма сериозно ли го каза това да уверата? Ай, тук там микрофона му е. Той, дай ма. Това не е лошо, че ема не е някаква шматка, смисъл. Да. Доверата е звънал на Динко и е казал, че чеченца ще... Двамата ще убием. Двамата ли, не знам аз точно, говори с Динко, забравих вече. Или двамата и затова момент, то, да. Той е направил това за чеченеца. Това е да не му пити по хиляда пъти и мен е му да ви се обяснявам, защото повече няма се обяснявам на никой. Една хит се слагаше в паша ли беше правил? Това беше старо, бе. Не се слагаш тогава, аз помня. Не знам, тя според мен е злобен човек, защото целите и снимки са в телеграма, голите и снимки, какъв пример дава тя на детето си, че коментира нас, разбираш ли? Тя ни се види, че целият телеграм е с голи снимки. Вей, да, точно, че постоянно ги експлозваш между другото. Ама не бе, човек, курва, тя... Не бе, тя е другата, тя е на години жена и си е пуснала, някой си е пращава голи снимки с целият телеграм и аз се питам какъв пример дава тя на детето си, разбираш?